Thank you so much, Бойко, and thank you for... Господин премиер, искам да ви благодаря за това, че винаги сте бил и ключов играч, важен играч в региона и за това, че успявате да се справяте в своите отношения с държавите от региона и Турция. Също така е изключително важна ролята на България по отношение на бъдещето на Европа. И съобразено с доклада на Туск. Европейския съюз предоставя защита и просперитет. Но хората в Европа като че ли не виждат достатъчно доказателства за това и трябва по-силно да го усещат в ежедневието си. Затова трябва да се съсредоточим върху постигането на конкретни резултати. Затова трябва да можем да доставим тези резултати. Включително и по теми като миграцията и за това съм доволен, че България ще обърне внимание и на въпроса и активно действа за създаването на обща позиция по отношение на миграционната политика на ЕС. Ние подкрепяме България напълно да се присъедини към Шенген. И ние наистина искаме да похвалим усилията, положени от екипа и конкретно от премиера Борисов по отношение на това, по отношение на прилагането на необходимите политики и промени, за да се реализира това. Но работата все още не е свършена, изисква отговорност от всички заинтересовани страни, участници в проекта, включително и някои в България. Но много благодаря за постигнатото към момента. Доста си поговорихме на тема Западни Балкани, не само Балканите, но и свързаността и инфраструктурата, която предлагаме за 16-17 май, за да ги подготвим и тях, с финансовата рамка, с как изглеждат като коридори, даже листчето му е в джоба, за да си представи къде е Белград, София, Солун, Скопие, Албания, Тирана, като регион, и аз мисля, че това също е добър знак. Имаме си доверие, имаме разбиране. Днеска Европейската комисия даде горе-долу по-ясен пътен знак на Балканите, но колегата Рюте е от най-добрите и финансисти, и икономисти, а самата Холандия е от най-мощните икономики в света. Нека не забравим. И те са такива, защото са много предпазливи, те са много внимателни, много... Всяко евро се наблюдава къде отива и затова са така успешна държава. Така че ние показваме същата дисциплина, същото в много сфери и се надявам за чакалнята и за еврозоната, и за Шенген. Вече безспорно външната граница, както я говорих, външната граница вече не е проблем. Всички знаят, че ние я пазиме изключително добре. От тук нататък, колкото по-бързо затвориме и CVM-а с това, което правим, мисля, че ще ни се получат нещата.